Скъпи приятели, граждани на Европа, България доскоро се сочеше като страна пример за балансирани етно-религиозни отношения, която благодарение на модела на толерантността единствена на Балканите осъществи безкръвен преход от тоталитаризъм към демокрация. Въпреки насилствено променените имена и забранените религиозни обичаи на мюсюлманите в периода 1984-1989 година. За съжаление, след приемането на страната в Европейския съюз сме свидетели на своеобразен бум на крайни национализми, на езика на етнорелигиозната омраза, за да се стигне до пряко участие на ксенофобска политическа сила в днешното управление на страната. Днес, 16 ноември, с резолюция на Общото събрание на ООН от декември 1996 година е обявен за Международен ден на толерантността. Толерантността не е просто една дума. В наши дни толерантността е концепция за живот, закон, извоюван в големите демокрации. Приемане на другия, без значение откъде идва, каква религия изповядва и какъв цвят на кожата има. Цивилизацията върви в нов различен поход за свят на толерантност, разбиране и човешки права. Честит празник!